вторник сутрин е хубав и успешен ден да имате. Ще продължим до 11. .00. Захващаме с останалите теми. Бойко Борисов, Владислав Горанов и Севдалина Арнаудова на разпит в прокуратурата. До този разпит, знаете, се стигна след като полицията използва процедура по неотложност и задържа тримата по сигнал за изнудване. След 24 часа те бяха освободени без повдигнати обвинения, а държавното обвинение обяви, че започва разследването от начало, защото цитирам, МВР го е поручил. Да видим обобщението на тази тема а, от нашите колеги от новините, след което с а, адвокат Димитър Марковски, адвокат Людмил Рангилов, които вече са тук при мен, ще направим един анализ до къде я докарахме цялата тази сага. Какво да очакваме? Ще има ли нови арести? Тези разпити, заявката за разпит на Васил Бошков от Дубай, кога е възможно да се случи? Изобщо за тази междуинституционална война, наричаме ние медиите, между прокуратурата и МВР, какъв ще бъде този развой? Но обобщението от разпита на Борис Арнолдова и Горанов сега. Първ пред прокурорите се яви лидерът на Гербойко Бойко Борисов. Излезе от обвинението около час по-късно. Без да каже какво е бил питан и каква информация е дал. А вие прекрасно знаете, че след подобни разпити се подписва декларация за неразпространение на това, което се говори. Така че благодаря, че сте дошли. Да видиме дали до вечера в новините ще има за новия половин милиард. И отправи нови критики към правителството и по-конкретно финансовата му политика. Докато се тълпите тук, още половин милиард днес заяви правителството. Миналата седмица половин милиард, по-миналата половин милиард и вие, докато се тълпите тук, вече милиард и половина за по-малко 30 дена. От финансовото министерство отговориха, че всъщност днес са платили над 1 милиард евро дълг от 2015 година. Борисов разкритикува изделката за зеления преход след участие на вице-премьера Сен Василев в нова телевизия. Джем Корб дойдеха при нас а, с а, колеги от Американското посолство, от Департамента на щатите, Честно казано, не съм изследвал компанията в дълбочина. Мисля, че министр Николов, той като министр на енергетиката, си е свършил домашното. Оправданието на Сен Василев вчера по нова телевизия беше, че той не трябва да проверява, защото имало човек от Американско посолство. А службите къде са? Малко след Борисов, сградата на прокуратурата, напусна и бившият финансов министр Владислав Горанов. Изяснявахме всички твърдения а, на е, лица, в това число и на свидетеля Петков, свързани с твърдения за извършване на незаконни действия. Това бил трети разпит, уточни Горанов. Свидетеля Петков участва в а, а, опит за разчистване на сметки с опозицията в момент, в който има далеч по-големи кризи в държавата. За мен продължава да буди недоумение, защо се стигне до такова откровено нарушаване на закона, защото да арестуваш лидера на опозицията е крайно отчаян и инфантилен ход. Последна пред обвинението се яви е Савдалина Орнолудова. Отново с мотив, че тече разследване, отказа да отговори за какво е давала показания. Това е цели насочена политическа атака към нас. Защо? Защото ГЕРБ става първа политическа сила. Показания предстои да дава и премиерът Кирил Петков. И така, започваме анализа на юридическия такъв. Отново да представя адвокат Димитър Марковски, адвокат Людмил Рангелов. Господа, какво да. ви направи първо впечатление? Аз вече чух, докато гледаме видеото, и то беше свързано с мястото на провеждане на, на разпита. Нали така? Да. Кажете ни. И, б, б, това, което виждаме на и зрителите и вашите зрители, е, че разпита е проведен в а, сграда, в която се помещава софийско окръжна прокуратура. Там са прокурорските кабинети на прокурорите в Софийско-Кръжна прокуратура, което а, е само по себе си е а, странно място, тъй като. Защо? Къде трябва да се провеждат разпитите? Ами... Принципно, всеки един наблюдаващ прокурор си има кабинет по това досъдебно производство, това, което лично на мене ми е известно от медиите, че а, се занимава Софийска градска прокуратура с проблема. Кабинетите на Софийска градска прокуратура са в сградата на съдебната палата. Сега, разбира се, това може да е свързано с осигуряване на някакво по-голямо помещение или някакъв чисто битовизъм. Ние не можем да знаем това. Друго не... обаче, освен чист битовизъм, какво може да бъде не... като знак? Или да не го търсим? Така или иначе това е все пак някакво съдебно помещение. Може би там е по-удобно, защото е отделно, <към> отделно. Ако беше в съдебната палата, сигурно ще да се получи голямо струпване на журналисти и на граждани. Тоест, То, че по-скоро чисто битов елемент не другия, е нищо... да, да, другия логичен вариант, доколкото обявиха, че следовател ще извършва разпитите, беше горе на Монтевидео, където е следствието на да. Софийската градска прокуратура. Добре Не е нещо. Като теглим чертата Драматично. до момента, а да, тримата лица, Борисов, Фарнаудо и Горанов, бяха задържани при е, специализирана акция на МВР за 24 часа, пункт, цитирам, неотложност. Впоследствие бяха освободени без повдигнати обвинения. Прокуратурата влезе в сблъсък с МВР за това, че е опоручен този процес и те взимат всичко в е, свои ръце. Какво следва от тук нататък? Да очакваме ли нови арести? Да очакваме ли предявяване на обвинения? Аз, аз не очаквам нови арести, защото това е кръга, <към> в който затвориха евентуално обвиняемите лица. А дали, дали по, по повторно ще бъдат арестувани, за това може да се говори след немалък период от време и той би настъпил евентуално след като бъде извършен а, разпит на господин Бошков. Стигнахме до господин Бошков, я бизнесмен с 19 обвинения от страна на българската прокуратура. В момента намираш се в Дубай. В началото прокуратурата каза, ние нямаме възможност чисто юридическа основание по нашия закон, визирайки НПК, бидайки той в Дубай, да го разпитаме. Да, обаче, кабинета опровърга Това цитира се един член 139, ако не се лъжа от НПК. В крайна сметка прокуратурата каза, да, чрез видеовръзка ще бъде разпитан господин Бошков това. Вярвате ли, че ще се случи? Защото разбрахме, че е необходимо съдействие от страна на Дубай, на държавата, в която се намира Бошков. Да. Това, това трябва да се случи и няма юридически път, по който да не се случи, тъй като има образувано конкретно производство на базата на сигнал, който е подаден от Бошков. Така че разследващите трябва в а, един или друг момент да изпълнат а, всички необходими процесуално-следствени действия, за да могат да бъдат събрани фактите, подредени на везната на правосъдието и накрая наблюдаващия прокурор да вземе компетентно мнение дали има данни и доказателства за извършено престъпление. Това нещо трябва да се финализира в един момент, за да има съответната прокурорска санкция в, с съответен прокурорски акт постановление. Сега, ако. Да. Сега, трябва да, се, трябва да се има предвид обществеността да не очаква бързо развитие по разпита на господин Бошков, защото една... това са едни процеси, когато общуват държавни органи от различни държави и те все пак. Обединените арабски емирства е по-специфична държава. Колко време може да отнеме това, защото хората имат такива очаквания, след като видяхме господин Бошков как събра медиите, направи нарочна прес-конференция, на която отговаряше на всички зададени въпроси от страна на журналистите. Моята прогноза е, че това не би могло да се случи по-рано от месец и половина-два. Не по-рано от месец и половина-два. Така смятам. И, и това е супер перспективен срок, да. който дава колегата, защото и в неговата практика, и в моите сме свидетели на съдебни поръчки, които текат в, примерно, с една съседна э, Сърбия по, по 6, по 7, по 8 месеца. Разбира се, тук случай е малко по-специален, нали, заради хората, които участват в него, така че се предполага, че трябва тъй като това е казус с обществен интерес. Трябва да се работи по-скорост -по и по-експедитивно, за да може да се информират хората, какво се случва. Може ли прокуратурата да повдигне конкретни обвинения, лежейки само на показанията на от срещна страна. В случая говорим за Васил Бошков и показанията на Васил Бошков, които твърде вероятно, според неговите твърдения до сега пред медиите, ще уличават, ще твърдят думите му, че има извършени престъпления за подкуп от висши държавни служители, да ги наречем. Може, разбира се, може да повдигне такива обвинения. Въпросът е, че... Само на база показания. Разбира се, и това се е случило, в много случаи се е, се е случило точно по този начин, но не изглежда достатъчно сериозно. Чисто, чисто правно, да, прокуратурата може да даде доверие на, пълно доверие на това, което господин Бошков вече като свидетел би съобщил, и да повдигне обвинение. Но когато се повдига обвинение, винаги трябва да се има предвид каква е неговата перспектива по-нататък на това обвинение и как би изглеждало в една съдебна фаза на наказателното производство. Как а, се така, че... доказва а, обвинение за подкуп, освен на наличието на показания? Това нали, трябва да издържи по някакъв начин в а, залата. Разбира се. Това е един много сериозен и, и трудоемък процес да се съберат такава, такава поредица от доказателства, които да изграждат в края на края ще е един а, категоричен извод за, за виновност на обвиняемите лица. И то, Това е смисъла на, на правораздаването. Да до, до такава степен доказателства да установяват авторство на едно престъпление, че да не може да бъде правен никакъв противен и различен извод. Разбира се, това колегата Рангилов, който каза, е точно ние по някой път сме свидетели, абе за обвинение имам, ама за присъда нямам, което е много лошо, нали, като, включително и като работен похват. Трябва да се съберат всякакъв вид доказателства, особено за едно такова престъпление, трябва да има и поредица от писмени документи, които и... да устоверят някакво движение на парични потоци, които се твърди, че имало. Това може ли да бъде доказано през свидетелстването на Петков, защото се появи Кирил Петков, настоящия министър председател като сведе по а, тази акция? Не, по никакъв начин. Не мисля, че а, показанията на Кирил Петков могат да имат каквато и да е тежест в, точно по това обвинение в това производство. С усмивка го казвате. Ами, защото съм сигурен, че е така. А, господин Петков не е бил по никакъв начин в контакт нито с тези хора, нито по това време се е намирал някъде около тях. Няма информация която би свършила работа на досъдебното производство, което господин Петков да съобщи. Сега, а, доколко обаче тези 557, мисля, че бяха, или 558 милиона, които се губят в държавната хазна от данъци, които е трябвало да бъдат платени заради хазартна дейност от страна Васил Бочков, при положение, че е променен закона, Тоест .е. всичко е облечено в законова рамка, се доказва лесно в, в съда. Или иначе казано, оптимисти ли сте да има доказателства от една страна за обвиненията срещу Бошков, от друга страна срещу а, тримата задържани лица, които Бошков уличава в а, това, че им е давал подкопи, за да а, му бъдат спестени пари? Много, много трудно е това, което... Въпросът, между другото, е много точен. При положение, че има една законова рамка, която облича под тази форма закона за хазарта към момента на, на неговото действие, тогава много трудно може да се направят крайни изводи за някакво длъжностно или безстопанствено престъпление. Защото в край на краища част от самата, да не навлизаме в юридически детайли, но самата диспозиция на този вид престъпления включва в себе си законови и подзаконови нарушения. А при положение, че е предадена една легална форма, облечена в действа закон за хазарта, това е доста трудно. Адвоката, не, съм, да... <към> не съм оптимист за успеха на прокуратурата по обвинението за а, неплатени в размер на над половин милиард от господин Бошков, просто защото закона позволява варианти на изпълнение на тези задължения. Този доклад, който е направен, одитен доклад, който е направен и от който се извежда тази цифра, е при плащане в единия вариант, но, но никой не е правил е, изследване и експертиза в другия вариант. Да. Така че просто виси това обвинение за една обществена дъвка, рано или късно, рано или късно нещата ще бъдат изяснени. На финал искате да добавите нещо? Да, да така, абсолютно това, което казва колегата е точно. Ако разглеждаме другия аспект на проблема, към, кой може да се образува наказателно производство. Посоката, която колегата казва е точно по отношение на господин Бошков, а другата по отношение на действащия министр на финансите и тогава, отговорените отговорните лица. Добре, на финала на нашия разговор малко ще ви изведа от а, юридическата материя, защото много се говореше за сблъсък между прокуратура и МВР. Разбира се, вашия коментар да стигна до там, докъдето и вие самите искате да влезете, тъй като сте част от а... Този вид юридически живот в страната ни, действащи адвокати сте. Властта каза, прокуратурата саботира. Това е един саботаж на прокуратурата по отношение на акцията на МВР. От другата страна, обаче, в крайна сметка, прокуратурата се зае да разследва и да, да търси къде е истината много полюсни съмненията в обществото по отношение на работата на прокуратурата. Сблъсък между МВР и прокуратурата ли е това? Опит за изчегъртване и на Борисов и на Иван Гешев като главен прокурор или нещо друго? Определено, определено това е сблъсък между прокуратурата и МВР, но в конкретния случай органите на Министерство на вътрешните работи не подходиха по правилата на закона към решаването на... Тоест на има Разбира се, разбира се, така смятам. Има такива нарушения. Както, не искам да въвеждам другата тема, както пък има много нарушения от страна на прокуратурата по отношение на е, образуваното досъдебно производство, срещу Асен Василев. Там За е обратната, обратната картина. Да. А това да. като ответен удар от, от страна на прокуратурата към а, изпълнителната власт ли е? Много е лошо да се търси някаква политическа или обществена логика в действие на тези институции. Защото. А, няма, няма политика по... или казвате ни, много, е много, е. много страшно и опасно е. Много страшно и опасно, ще, ако има политически елементи в дейността на тези правоохранителни органи, защото а, конституцията регламентира строго техните функции. Тази институционална война страдаме всички от нея. Uh, и особено най-вече гражданското общество. Да. Ние адвоката чисто професионално не страдаме от нея, между другото ако имаме друг поглед в проблемите, страдат, страдат обикновените хора. Затова, разбира се, тези хора не са се събрали по любов или някаква зимна симпатия, но ако работят заедно, тогава резултатите срещу борбата с престъпността са много ефективни. Господа, много ви благодаря. Беше ми изключително приятно и интересно. Надявам се и на нашите зрители. Очаквам ви отново тук в нашото студио, защото със сигурност развоя на събитията той предстои. Разпитите ще продължат. А даже от сега се оговаряме, когато се случи не по-рано от месец и половина-два разпита на Васил Бошков е срок, от Дубай. Да, а, да, да направим още един такъв разговор, да видим докъде ще стигнем именно в, в този момент, когато вече ще има и пълната картина и дали ще има някакви предявени, разбира се, обвинения или всичко ще се окаже една буря в чаша вода. Благодаря ви много.